Здравейте! Казвам се Мария Попова и в днешния епизод на поредицата Sustainability Talks имам удоволствието да разговарям с Виктория Генова от Crop Science и Мария Родарска от фармацевтични продукти в Bayer за един специален екип за компанията ни, екип от доброволци, който се занимава с ангажиране на служителите в благотворителни каузи. Какво представлява екипът за ангажиране на служителите в Bayer? Здравейте! Нашият сплотен екип беше създаден преди 3 години от колеги доброволци от различни отдели и функции. И нашата основна задача и работа е да инициираме и да управляваме проекти в полза на други наши служители, в полза на обществото, в полза на природата и също така не малко по-важна задача е да насърчаваме нашите колеги да участват в нашите инициативи. Виктория, кажи ми, защо реших да се включиш в екипа за ангажиране на служителите? Здравейте! Доброволчеството и ангажирането по обществени въпроси винаги съм го приемала като кауза. Вярвам, че когато хора с сходни виждания и ценности се обединят, могат да постигнат много значими неща, с които да допренесат за благото и на всички останали. Още от ученическите ми години участвам като доброволец в различни инициативи. Помощ на хора в неравностойно положение. И включването ми в този екип беше естествено продължение на дейностите ми в името на добрите каузи. А кое ви мотивира да помагате на другите чрез кампаниите и проектите, които реализирате заедно? Мотивация е вътрешната ми убеденост, че не се изискват огромни дела и усилия, а че всеки един от нас може с дребнички неща да допренесе за това някой друг да се почувства по-добре, както и да спомогне да оставим на нашите деца една чиста и зелена планета, такава, на каквато ние имаме късмета да живеем и да се радваме. Също така за мен е важно да възпитавам моите деца чрез личен пример, затова и те много често са редом с мене в нашите инициативи. А удовлетвореността и радостта от това да усмихнеш дори едно дете, това е най-голямата мотивация за мен. Кажете ми, как ви идват идеите за проектите и как решавате в какви да се включите? По време на работните ни срещи, всеки един от екипа споделя своите идеи. Обсъждаме значими за обществото въпроси, обръщаме внимание и на области, в които има нужда от помощ. Събираме и обратна връзка от колегите в компанията. А накрая се обединяваме около няколко проекта, за които вярваме, че можем да направим най-доброто, на което сме способни. Мария, може ли да ни разкажеш за някои от проектите, които сте реализирали през последната година? Една от големите инициативи, която стана традиция за Bayer, това е подпомагането на дечица в неравностойно положение посредством фондацията Свети Никола. Повече от 5 години служителите на Bayer помагат на тази фондация и за този период сме радвали многократно дечицата с подаръци, лакомства и стоки от първа необходимост за Коледа, за Великден, за празника на детето и за първият учебен ден. Бих искала да отлича отдадеността и отговорността на всички участвали колеги с старанието им в избирането на подаръците. Красиви играчки, дрежки и обувки. И не мога да не споделя за благодарността на дечицата, които винаги връщат жеста с прекрасно изработени от тях сувенири и благодарствени картички. Това лично мен ме трогва много. Другата инициатива, която също бихме искали да стане традиция за Bayer, това е участието ни в една мащабна кампания да изчистим България за един ден, организирана от BTV Media Group за почистване и облагородяване на градски паркове, околожилищни пространства, речни корита, водни басейни и планински кътчета в цялата страна. В тази инициатива миналата година Bayer достойно се представи с почистване и боядисване на пейки, спирки,
указателни табели и мостчета в природен парк Витоша, а голяма част пък от колегите в страната взеха участие в инициативата в родните им градове. Нашите усилия и принос бяха поощрени с награда от организаторите. А според теб, кой е най-успешният проект, който сте реализирали до момента или такъв, който ви е донесъл най-голяма удовлетвореност? Един от основните ни приоритети е да помогнем на хората да имат по-добър начин на живот. Именно за това мисля, че най-успешните ни кампании са тези, чрез които помагаме на дечица в неравностойно положение. Всяка година се стремим поне един от проектите ни да е свързан с деца, които имат нужда от помощ, защото те са бъдещето на света. Стараем се помощта ни да бъде както свързана с материални блага, така и с образование и подкрепа. И накрая имам един специален въпрос. Какво означава устойчивост лично за теб? За мен устойчивост може да се олицетвори с две думи. Това е отговорност и любов. Отговорност с действията си, постъпките, думите и личния пример, който даваме. И любов към себе си, семейството, обществото и планетата. А какво означава устойчивост за теб? Устойчивост за мен означава здраве, любов, баланс и отговорност. Начин на живот, чрез който намаляваме собствения си екологичен отпечатък и се стараем да бъдем по-добри хора.